Ето хора, днеска Арекс покажи какво скачам. Аре бе, показвай. Ето показвам. Ей, Това. Ма няма да скачам по рампата, просто ще се пусна хора. Покажи колко. Колко? Махай на камерата. Той сега ще скача голямото. Да, той вече ще направи рампата. Колко си направи рампа? Хора, Айде. това ще си заслужава само ако спечеля един абонат. Хора, това всичкото, там има много хубави скоччета. Всичкото това ние сме го направили. Да. Това е нашия парк. Да, буквално хипер трудно това се направи. И Отнема ни година. да, не ни година. Да. И хора, това ще си заслужава, когато се пусна, ако спечеля един абонат. Айде. Тук е 3. много бъгаво. Аре. 1. Пожелайте ми. Оп. Казвай го. Оп. 3. Пускам. Кажи го, бе. Пускам! Давай. Това е много страшно. Гледай какви амортисьори. Аре, можеш. Мечка страх на ние хора. Давай. Страшничко. Хора, много яко! Идваме. Хора, джава тази хора.